Значи от 1992 година започнали сме да се занимавам с животни. До 2000-та година съвместно съм ходил на работа като геотехник. Гледали сме пак животни. В началото сме угоявали телета, гледали сме крави за мляко, но по-малко 20-тина. След това преминахме в угоявани телета. Овце в един период гледахме към 100 овце месодайни. В зависимост от конюнктурата в България, но тя се сменяше и 2 години еднакви нямаше. И накрая решихме, ще започваме да се занимаваме с млечно говедовъдство, че поне по-бързо си идваха парите. Малко, но по-навреме. И в един прекрасен момент се появиха 1999-2000 година биоселена и започнаха представяне на биологично земеделие. Аз съм Тенчо Христов, зооинженер, консултант в Фондация за биологично земеделие Биоселена. Една от нашите основни дейности е развитие на биологично земеделие в България. Селото не се намира в полите на Стара планина, в Троянския Балкан. В полупланинския район се намираме с надморска височина около 600 метра. След ликвидацията на Т-10, самите площи, които пасяха животните, не бяха изобщо пръскани, бяха третирани с препарати дълги години. Торове не бяха хвърлени пестициди, земята пустееше, просто само пасищата използвахме. И разбрахме, че ние се доближаваме до този начин. Полека-лека, сертификации. Така за 3 години станахме биоферма. След това 2 пъти сме награждани за най-добра ферма и за най-добра биологична ферма в България. Животните се предоставят едни свободни площи, за да могат те да ходят, да се разхождат, да пият вода тогава, когато искат, да комуникират една с друга тогава, когато те искат, а те са едни социални същества, имат нужда от това. Това е нещо много важно за тях. Когато имат достъп до пасища, набавят и такива вещества, които се отразяват върху качеството на млякото. Доказано е, че мляко от животни, които имат възможност да пашуват, съдържат много повече витамин Е, витамин А, съдържат при всички случаи много повече омега-3 масни киселини. Освен това, намаляването на стреса води до по-малко заболявания. Воденето на по-малко заболявания съответно е по-малко лечение и много по-малък риск да попаднат остатъчни лекарствени средства в млякото. Фуражът също трябва да бъде произведен по методите на биологичното земеделие. Значи, за да може да си биофермер, трябва да имаш първо сертифицирана земя, след това животните, ако купиш от друго място животни, трябва тези животни да пасат на тази земя минимум 6 месеца. След това ще станат био. В годините земята долу-горе си, както сме я ползвали тогава за пасища, част от тях сме ги разработили. Започнали сме да ги правим на изкуствени пасища, на ниви, да си добиваме сами зърното. Така че земята не е сертифицирана, оттам си добиваме всичката храна за нашите животни. Започнали сме първо, в началото сме започнали с 10 декара, сега сме с 1000 декара земя. Диан съм, на 18 години съм. Нашите родители занимават с животновъдство и земеделие. Баща ми е Иван, майка ми е Русица и ние заедно гледаме нашата ферма. Ставам сутрин, ходя на училище, оттам се връщам във фермата и оттам продължава работния ден. Всичко необходимо, дето трябва да се прави с трактора, го правя аз. От 1996 година сме жени с моята съпруга. Имаме щастлив брак и едно момченце на 18 години, което много ни помага в стопанството. Основно тя се занимава с животните, ние повече сме с земеделието и с растениевъдството, с машините. Кравите в момента са не 110, доятните, които преобладават сега, са 84, които доя.
Навлизат за в момента до края на месеца 9 животни, които трябва да ми се отелят. Предимно ние си оставяме от мънички теленцата. Ние закупуваме животни и си ги познавам още от малки. То си има девиз за тази работа. Кравар без мерак е живот не драк. То няма смисъл. Млякото е на езика на кравата. Каквото сложиш отпред, това ще получиш отзад. Така е. Фермерската одисея.